За лудите крави си говорихме миналата седмица. Тък му се бяха кротнали и пилците започнаха да падат от небето като гнили мушмоли. През 1997 в Хонконг стотина души умират от неизвестен до тогава грип. Докторите установяват, че става дума за щам, поразяващ основно диви и домашни птици. Кръщават го H5N1. Освен няколко реда в печата и няколко думи по електронните медии, новината не намира особено разпространение. Просто поредната необяснима болест при китайците, които и без това никой не разбира. Няколко години след това обаче светът е в паника. В периода 2003-2010 година жертва на H5N1 стават около 300 души предимно в Азия. Истерията довежда до унищожаването на милиони домашни птици в целия свят, тъй като пернатите са още по-мобилни от четирикраките рогати и обикалят земното кълбо, както им скимне. Дивите птици, прилитащи напред-назад заради сезоните, са основният преносител на вируса. При контакт с домашни такива, те могат да го предадат, а от пилето в двора до протеклия нос и кашлицата, крачката е малка, казват докторите. Предпазните мерки са драконовски. Падне ли някъде пиле от небето, регионът бива отцепен, всички юрдечки, гъски, пуйки и други домашни птици биват избити, а хората вкарани в карантина. Телевизионните кадри създадоха впечатлението, че апокалипсисът е напрагани. Фармацевтичната индустрия обаче не спи. Базирана в САЩ компания разработва на бърза река вакцина. Световното разпространение на медикамента поема швейцарски гигант отровил река Рейн няколко години по-рано. Заради СЕМ не му казваме името, но всички го знаем. За първото полугодие на 2005 година компанията прави 374 милиона евро оборот само от антигрипното лекарство, което е ръст от 357% спрямо 2004 -та. Реално погледнато 300 жертви за 7 години са нищо. Ежедневно по света умират сигурно много повече хора от пътно-транспортни происшествия. Но в случая с птичия грип беше важно да се напълнят сметките на две фирми. Средствата за масова информация, верни на принципа, че само лошата новина е добра новина, с удоволствие се включиха в истеричния вой, предвещаващ края на цивилизацията. Забравих обаче да кажат, че нито консумацията на птиче месо, което никой не яде сурово, нито контактът с заразени с вируса са опасни. Птичият грип донесе огромни печалби за едни и огромни загуби за други. Хората спряха да ядат крилца, бутчета и пилешка чурба. Душите им залиняха. Птицевъдите фалираха. По ден яйцата отбелязаха за първи път спад в цените. Макс и с кълка в уста вече бяха блед спомен от безбрежното минало, когато само лудите крави тровеха живота ни. Пета, Световната организация против измъчването на животни, даже обяви, че ако не съществуваха птицеферми, нямаше да има птичи грип. И пак тофу и зарзават. Дойде и годината на свинята, нищо, че беше с 24 месеца за тъй като китайската мина през 2007, а свинският грип ни нападна през 2009. Пикът на птичия грип беше току-що отминал, видя се, че пак сме отстъпили крачка назад от дърва. Но на производителите на лекарства и други лоши новини това не им хареса. Трябваше нещо ново, за да стресне душите наши и да ни развърже джобовете за още и лачи. Краят на април 2009 Световните телевизионни мрежи показват кадри от Мексико, където хората са увързали лицата си с маски. Текстът гласи, че в страната са починали 100 души от нов грип. Вирусът бързо получава научното наименувание AH1N1 и грухти. Всъщност никой не знае или не иска да каже защо този грип го кръщават свински. Има някаква прилика с вирус, водещ до дихателни заболявания при домашните пресета. Но при първите случаи в Мексико няма данни хората да са имали контакт с кочени. За няколко дни болестта преминава Рио-Гранде и навлиза в САЩ, а оттам се разпространява по света стига и България, където Здравното министерство взима мерки и закупува няколко стотин хиляди ваксини от западните производители. По загубилият популярност препарат, познат още от времето на птичия грип, отново се появява по рафтовете на аптеките, а фирмата в Базъл потрива ръце. Реално погледнато от свинския грип преди 5 години не починаха повече хора, отколкото от всеки сезонен грип. Пандемията, за каквато Световната здравна организация обяви АХ1Н1, така и не се състоя. Днешната медицина е далечна пред в сравнение с 1918, когато от испанския грип действително умират милиони. Но днешната медицина е и много по-алчна. Затова трябва да се отнасяме много подозрително към всякакви сензационни новини в кавички за епидемии, застрашаващи човечеството. Не всичко, което лъщи, е злато, казват германците. И не всеки грип, който ни налегне, ще ни умори. А може всичко това да е било заговор на производителите на тофу. Кой знае?